доста срамежлив. Събрах кураж и казах да. Веднага ще ви заведа. А тя бе толкова красива, такава хубост рядко бива. Жена видение и блян, жена направо за екран. Но аз с мен ще повърви до онзи тротуарови. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. А после блок огромен влезна и тъй завинаги изчезна. А после в нашия квартал чудесен слух бе полетял, че аз съм ходил с една неземно хубава жена. И в моя тих живот настана една небивала промяна. От скромен и невзрачен мъж аз станах търсен изведнъж. Жени край мене се тълпят. Не могат да ни разделят. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Последните два куплета ги написахме ние една такава вечер. Радойни, може би ще... И днес след толкова години, поколения роднини ме питат, къде е та жена, реална ли е тя? На всеки казвам аз така. Мечтайте, с мечти живее любов. Можех с нея да съм днес, да предлагам и свинес, Мерцедес или Фалкон, да танцуваме танго. За това и песента, като лист през есента, отлита нейде любовта и остава си мечта. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Между другото,